сме в броуменс. Не ме пипай. Не ме пипай. Не ме пипай. Ма не съм те виждал 3 месеца, как човек да не те пипне? Ама наистина. Здравейте хора, аз съм Ти, вие не сте. Добре дошли в развъдник за лисици. Това до мен е Дени от The Boxing Antelope. Какво става хора? Много се радвам, че пак съм тук в канала на Мъци. Така, днес ще реагираме на кървава луна, но преди това искам да ви представя... Мислих, че ще кажеш нещо за мен е хубаво. Не! Това е червено кадифе, надявам се не съм го отварял, от Сладкарница Неделя. Днес ще те гощавам с торта, вълнуваш ли се заради това? Чувствам се като Криско Галено. Това е червено кадифе от Неделя, можете да го намерите долу в описанието. Да. Искаш ли едно парче? Дай, еми дай! То как се гледа филм или сериал без да има какво да хапваш? Така! Взел съм си сатър. Знаеш как го изгледах този сатър? Не, как? Да, той ми мина буквално пред очите. Да, нарочно съм взел сатър, да не е остър нож, защото иначе ще ми демонетизира. Сега ако удариш отгоре ще е много ефект. Ма ти как я сервира, изобщо не докосна парчето, много добре. Как да го докосвам? Аз съм добър сервирач на торти, заповядай Виличка. Ето имаме две червени кадифета. Аз за първ път ще ям и ще коментирам някой епизод, надявам се да не се разсейвам. Днес ще реагираме на кървава луна, до мен е режисьор на кървава луна. Той ще ни казва защо нещата не, чакай. В кървава луна сме си цял екип, не мога тук да си приписвам само неща. И аз бях режисьор, и Вили Жеков, и Ива. Така че си беше един групов проект. Не искаш да поемеш цялата вина, а? Каква вина, просто казвам? А, преди да започнем, казах вече, че за Сладкарница Неделя торта мога да намеря долу в описанието и с цялата страна също така. Е, знаеш какво забрави да кажеш? Мога да гледате кървава луна в канала на The Boxing Antelope и да ме последвате в Instagram и TikTok на Денислав Димчев. Да, и също ето тук можете да се абонирате за канала, там може да намерите всичките епизоди на кървава луна, всичките 4. Мъци мърт също можете да намерите там. Айде, штракай, че стана. Искате ли тениска, на която аз и Мъци сме застанали така? Едно. Може да питам момчето по средата защо е голо. Какво сте правили преди да започнете снимки? Не бе, просто тренирай му е топло. Добре, на Ивка, защо не е топло? Тя защо не се е съблякла? Защото тя не тренира, тя е хронометър, не виждаш ли? Добре, момчета. Айде, радвам. Айде, на старта. Ще пръсна ли, каза? Да. Защо трябва така да правите? Ти не използваш ли такива лавчета? 3, 2, 1, старт. Тя какво умори се да седи права? Разтяга се. А, защото и тя ще тича след малко. Е, Радо, браво бе! Мина си собствения рекорд. Сериозно ли? Да. Леле, утре ги разбива на нормативите и всички ще искат да бъдат приятели с нас. Значи ти си малко по-бавен от твоя приятел, голия Радо. Ама като гледам, изобщо не си даваше зор. Айде да приключите вече с тия тренировки, защото математиката и биологията нас не чакат. Ти пъти добре ли си бе, ние цифрите наши как ги смятаме? Еми нормално, все пак сте 10-ти класник. Кой клас са тези хора? Не съм решил още, или 11-ти или 12-ти. Ивка е 12-ти клас? Да. Повтарила е. Всичко ни е ясно. И от женската анатомия най-добре разбирам. Да, защото само на картинки я гледам. Тя да не му се отваря много, защото е сама в тъмното с две момчета. Е, хора, 10 часа, мама ще ми се кара, че пак не съм се написала домашното. Сериозно ли? Така че ще се видим утре в училище, чакаме се на входа. На входа тя им направи намек току-що. На входа на училището. А, е какъв е смисъл да се чакат на входа на училището? Не може ли направо да си влезнат вътре по-отделно? Не, те са най-добри приятели, трябва да се чакат. Добре, де, мами, кака да разхода кучето, но. Как ти да е, брат? Айде, утре се виждаме. Ай, чао! Няма проблем, да ще се оправя сам. Разбирай го както искаш. Как да искам да го разбирам? Ма не очакваше да ти влезна толкова рязко. Не, продукцията ми харесва между другото. Ние излагаме такъв сексуален контекст. Както винаги. А, не е вярно. Аз не... Винаги, когато дойда, Мът си слага сексуален контекст на видеото. Ти за пръв път идваш тук. Ти защо светкаш с фенерчето, обаче огряваш себе си? Не искаш и да видиш отсреща какво има? Не бе, просто много силно фенерчето. 360 градусово фенерче. Да видим какво има в тъмното. На баш, че е някой изнасилвач. Ти ли си бил там? Ами никой не ме покани, можеше! Някой пуканки ли прави там? Кефът на очилата ти като на куката от под прикритие са. Ма не изглеждам ли по-интелигент? Чакай малко, вълците, когато преследват и тичат след някой, не вият така. Ама това не е вълк, това е върколак. Той е специална порода. Ти си гадна порода.
Ако героят ти си беше изгасил фенерчето, нямаше как върколака да го види. Ама ти като си в такава кризисна ситуация, ти не мислиш трезво. Той нали носи очила, значи интелигентен. Тука прическата ти е вдъхновена от мене. Добре симулираш безизходица и агония, отчаяние. Там ми е талант. Ау, ужас, явно изнаси, обаче си влезе в колата. Сега няма да можеш да му избягаш. Я, Марс! Това е луната, бе! И що беше червена? Защото е кървава. А хората не забелязват ли, че нещо не е наред там горе? Нещо тук, нещо... Любимия ми герой! Иван Петър Петров Кръстев. Така ли му е? А защо не си написал и второто му име? Може място. София. Просто гледах твърде много реакции, за да не го кажа и аз. Защо ходиш така навънка облечен? Изглежда като испански тин сериал за училище. Виждам, че си се намазал с лютеница и... Ама Сашко винаги ми се обажда, когато се прибере... Извинете, се закъсля. Сашко, бе! Лисица. Ама какво е станало? Е, нещо паднах вчера, като се прибирах. Къде си падна, да не те е нападнало куче? Ама тя пък много държи да му я гледа. Виж как той се опитва да си скрие кръвта и раната. Тя само взима и се едно ще му гадае. Да, сигурно върколак бе охапал. Губите, а, това е звънеца, май. Може би е звънеца. В смисъл, кое друго да е? А, ние трябва да тръгваме. Абе, айде, чао, чао. Зле. И за какво се чакаха на входа на училището? Те само си вкараха напрежение в това безгрижния ден. Пикасо, Пикасо. Ми хареса Пикасо. Колко е? Значи момичето прави ресърч, ама дупка в сценария. Не можете от зоркия ми поглед да се отървете. Не отръскаме от койот. Ние койоти тук нямаме. Имаме листици? Имаме. В библиотеките обикновено има масички и столчета, що седи на земята. Добре бе, добре бе, разбира. Не ме нападай. Фолк. Няма как фолк. Преглътни. Отрастване от койот невъзможно, обаче вълк, замисля се, абе май няма как бъде. Вълка малко по-вероятно от койота. Мечка? Не. И мечката също. Койот не може, вълк, айде не. Ама мечка? Тя подозира, че в парка зад НДК има стръвници и децата гонили. Свръхестествени същества. Върколак. Е много време и отне да прочете тази дълга сложна дума. А защо пък се спря точно на върколак? Смисъл, всяко свръхестествено животно може да те надере тук. Но то, реално, като се замислиш, няма чак толкова много свръхестествени животни, които могат да нападнат. Всъщност няма никакви свръхестествени животни. Е, не, смисъл в митологията. Свръхсила. Това е мъци във фитнеса, помпай! Само, че не ми е ръката отрязана наполовина. Абе, брат, какво се случва? В смисъл? Според мен тази рана от ръката на ръката знаеш ли откъде е? Просто предишната вечер, като си се прибрал малко, си отпуснал края. Какво смисъл? Вчера направи 2-3, днеска правиш по 100. Чувствам се много добре, между другото. Добре. Свърх бързина. И почвам да бегам, бат. Кой им свирна? Те нали са само двамата? Не бе, нали са по физическо. Истината е, че нямаше кой да изиграе учителя по физическо, затова не. Аз тук имам една идея, знаеш ли какво трябваше да правите? Значи трябваше просто Йоан Петър да тича на забавен кадър, а ти да тичаш нормално и после да забързате това, за да изгледа, че Йоан Петър тича нормално, а ти тичаш много бързо. Ама той пак тичаше по-бавно. Ами защото той тича повече с ръце, отколкото с крака, виж как е така прави. Брат, какво се случва? А чай малко бе, защо се стъмни така, преди малко не беше тъмно. Е, зимата така става. Е, за 2 минути. 5:40. Да не сме в Англия. Вчера ги бягаше за 30 секунди, днеска ги бягаш по-малко от 15. Пък и тук малко. Явно бърках... се е стъмнило за по-малко от 15. Абе не, и малко бърках цветовите корекции тук. Много ме кефи как кратко не гледа себе си и това, че той самия не се подобрява, а гледа, че приятеля му се подобрява и завижда. Искрено завижда. Но нямаше и такова, не е важно на мене да ми е добре, а на, на Вуте да му е зле. Тези нормативи разбихме ги, разбираш и направо пръстаха. Какво сме ни разбили? Са тук съм като Спайдермен. Да, ама отново се намесва това прочуто пръсване. Е, за комбинация. Май Радко замръзна.
Да те питам, сигурен ли си, че всичко е наред? Да, бе, защо? Защото си прекалено добър. На Радко не му се иска той да е добър. В смисъл, преди два дена, когато беше сакат и не може нищо да направи, му беше най-добре на Радко. Питам. Айде се, пет минути чакам отпред, оправи се. Ало? Айфона така ли звъни? Това да не е домашния телефон на баба ти. Ало, Мариче, няма да повярваш. Алекс разбива всички нормативи. Какво? Ужас. Ама никой не се радва, че се справя. Направо. Радко, чакай. Айде ще обяснявам после, че е бързав. Айде. Чакай бе, Радко. Така ли ще остави? Да. Айде, чак. Как се напи? Леле. Мале, аз не ти разказвам каква прибрага в къщи поверца. Тихо бе, селтак. Кой така се държи и така говори? А това е новият ми нов любим израз. Тихо бе, селтак. Можеш всеки да забиеш земята с това. Какво се сложи? Гаджета ли сте, бе? Просто минаваме. Ау, как го пипа. Но доста романтично. Значи нямаше да налетат така на момичето, а на вас. И няма да не е. Майки бе! Ма виж Радко как агресира. Мене ме кефи Радко, заради това, че самата му походка е агресивна. Нали? Той някак винаги е такъв. Брат, ти на какво са бе ти? Не знам, да ви ги дадете. Брат, ходим. Абе брат, какво се случи? Пате ме знам, обаче виждам без очилата. Какво без очилата? Айде и Мария бичи турбото отзад. Чакай, какво каза твой герой Сашко? Обаче виждам и без очила. Право ги размаза. Стига бе брат, стига. Може би това е. А не виждат ли тази жена, която тича зад тях с ученичката? Всячески игнорирах. Да. Нали знаеш, игнорирай проблемите си, докато са минете. Ама тя, значи Ивка, героинята на Ивка, т.е. Мария се казва, нали? Много ме дрази, наистина, само търси проблеми тук. Това зараства ли? Да, зарасна. Не зараства, Сашко. Ами ако спреш да му правиш така, може и да почне да зарасна. Знаеш как си намазах бялата риза? Чакай, това е по-късно на същия ден, нали? Е, Марийка как иска да зараства тази голяма рана за един ден? Всъщност, къде си очилата? Загуби ги! А, как ще ги загубих? Той направо ги размаза! Очилата ли? Направо ги смаза ти очила! Ма, не. Ела, знам какво ти има! Ела, седни! Леко! Дай да видя! Дай! Пак ще мога да е. Ай, точно тук е тая реплика, чакай. Добре. Ти да не си някаква гледачка да ми гледаш ръката. Е, аз и знаех, че ти точно това ще кажеш и затова и включих тая реплика. Чакай, ти не четеш, аз да. Така. Раната е тръгнала да зараства. Е, това там ли го прочете? Ти не четеш раната? Това малко го сложихме така, понеже тази рана, тя е направена от хартия и от изкуствена кръв. И понеже нали цял ден тичаме, правиме някакви неща и тя реално почна да се разлепя. А, да, аз виждам там. И няма как да я залепиме по средата на деня, не мога да продължим снимките в друг ден. Затова просто вкарахме тази реплика, че е почнала да зараства, защото изглежда, че тръгва да пада. Ей, какви сте гъвкави. Стига! Ти си върхулък! Откъде пък направи тази дедукция? Няма ги, когато ги загубих, като е пълно училище с ненормалници, като ние двамата. Сашко, и вие не сте различавате. Сашко, не бе, не дей така! Какво ли ще правят сега тези двамата сами на пейката? Е, виж, даже една от участниците ни звъни. Ало, Лени, тук снимаме с Мъци реакция на кървава луна. Кажи здрасти. Така ли, здрасти! Каква е следващата стъпка? Във връзката ли? Трансформация. А това от академичен източник ли я черпят тази информация? И какво намерят в интернет? Да. Аз така си пиша нещата за университета. О, боже мой! Някой беше написал, че така се прибира след плаза. Плаза с шепнещите гласове, знаем какво е плаза, Дени. Ние забрахме да си направим таргет за лайкове в този клип. Да, нека го направим на 20к. За 20к и включваме Мъци в сезон 2 като учител или чистач. Нямате ли някакви по-епик роли? Аз ще бъда звездата на сезона. Знаеш какво? Знаеш ли аз какъв искам да бъда? Искам да... Не, искам да бъда лопатария, дето само ходи с една лопата и бие хората по главите и те припадат. Тук едни хора излезнах от вратата да питат дали съм окей. И ти какво им каза? Не, снимам. Няма асансьор в сградата. Не. А
Ама той съвсем не може да пази равновесие, само се блъска на всяка крачка, се блъска я в стените, я в стълбите. Радо, хайде по-бързо! Оф, Мария, престани с твоята параноя вече. Параноя, ама се тя ви спасява на лиците. Айде, не ми се обясняй, нали бързаме? Ми бързата, ама не ходят бързо. Знаеш колко би било яко да имаме такива супер сили? Хем си човек, хем си вълк. Направо аз искам да ме охапе нещо. Да те охапе една туха по главата. И так му минават покрай площад Македония. Там нали има тревестити късно вечер. Те хапат ли хората? Еми не знам, ама могат да го охапат. После как се обяснява на хората, че най-добрият ти приятел е одран от вълк? От върколак. Стига говори от така, защото се плаша вече. Плаши се, ама тя им вкара тая муха в главите. Ама то били ще така, някой ти каза нещо страшно и после си вика Марал, прави се. Да. Тук като в американските филми не се събуваш. Аз събух се. Не смисъл не се взявам да се забави. Аз съм съсредоточен върху тортата и... Ще се върна след... Една седмица. Така и не се върна тази. Типичен тинейджър. Едвам се държи на краката си, не може да гледам, а телефона винаги му е в ръката. Много ясно. Несретник. Пица му, здравейте. Здравейте, може да поръчам една пица пеперони? Така съм, не. Да, какъв съм, да. Е, как размера няма значение. Голяма. Знае какво иска. Аба, стига си се храни само. Звъни ти телефона. Ама може ли да ти звънна след малко, че тук снимаме с Дени, реагираме на кървава луна? Звъня ми Марийка. Някакви сосове желаете ли? Не, благодаря. Добре, имам адрес от предишни поръчки. Писта ще бъде при вас за 30 минути. Мерси. Съблича се. Подготвя се за пеперони салама. Червен Хитлеров мустак. Не, е кръв от носа. А, да. Добре. Ма видя ли как я прикрих? Да не личи, че преди това имам. Просто си се отцапал с червено кадифе. Чак очите ти имат цвят на пеперони. Много искаш. Само за това си мисли. Между другото, видя ли как излезнаха зъбите? Да, много добре. В смисъл... Някак си шат. Сашко! Правете ли тук, бе? Добре ли си е по-важно? Влизай да те видя. Беше добре, докато не дойде ти тя да му хълта. Досаждаш. Ми да, тя наистина на хълта. Всичко си е много добре, ако не е тя там. Какво ме гледаш така? Добре съм и преди един час бях добре. Чакайте само да ви питам нещо много важно. Къде му се става раницата? Той за пръв път ли идва? Да не би пода да е лава, като в онова мене. Ти сериозен ли си? На дивана. Как така си добре? Аз не мисля, че е така. Надявам се да не е така. Не искам да е така. Ела, дай да видя сега какво става. Алекс, къде ти е раната? Виж как погледна, махна си очилата и погледна, да не би стъклата да го лъжат. Зарасна. Нищо му няма. Ох, ако обичаш, не, дай да... Не. Струва ли ми се или видях Радко да се зарадва всъщност за приятеля си? Да, за първи път някой да се радва, че ми е добре. Дай да си пуснем PlayStation-а. Какъв PlayStation, бе? Ти добре ли си? Ти погледни го, аз ще си говоря за когото искам. Тук той проклина момента, в който реши да отвори вратата. Къде тръгна? Съседите как не ни изтуваха, не знам. Хапете да отиде. Кефи ме, че мога съм върколак, ма пак съм си отворил вратата. Ти си върколак, не невменяем. Айде, най-накрая. Започвахме с изнасилвачи в тъмното, завършваме с изнасилвачи в тъмното. Ти искаш да очистиш героинята. Ма хубава пица е поръчал, Сашко. Е, какво стана с сцената от преди малко? Е, Саш, ще разбереш. Поне за това има вкус. Ма добре игра. Ти преди малко поръча една голяма пица пеперони, идват две пици на парче. Е, не бе, тя пицата мога някъде натам и те им дават такива картончета да си ги слагат. Така ли? Аз не съм виждал така да дават. Но обаче виж най-добре игра, местата в които не съм в несвяз. Ти винаги много добре играеш. Сами се подмазваш. Не ме пи. Ама как го халосах само. Ти лут ли си бе? Аз като ти казах да удриш с тухлата, нямах предвид буквално. А какво имаше предвид? Преносно. Е. Обратното на буквално. Е, да. Да бе, разбирам, ама какво иска да каже преносно, удари го с тухлата. Еми, че те пере съчмата. Не разбирам. Тя нали му беше казала веднъж, нали искаш да те охапе тухла по главата. С една дума, че го пере съчмата, че куку. Е,
Нищо му няма. И звука на камбана беше много готин. Смъртният звук на камбана. Как така нищо да му няма, бе, Радо? Писа ми от твой непотизъм. Само меят, че съм в несвяст и те се възползват и си качват краката на маса. Не. Какъв непотизъм? Аз ако имах неговите сили, нямаше да ги използвам така срещу приятелите си. О, Боже, пак ти с тези сили! Само това ти е в главата! Знаеш ли какво? Ти си супер неблагодарен за това, че ти спасих живота. Не ме търсете повече! Не ме търсете! Не ме пипай! Оправете се сами! Айде! Оправите се сами, оставя ги сами в апартамента, той е вързан и казва оправите се. И сега какво ще се оправят? Бе, това е само в твоята глава. Май в нейната. Сашо! Трябва ми помощ. Бе, той човек е ударен с тухла по главата, не мисля, че му е за това. Еми, не, ама на нея. Да не би да си избърса носа с дъвката и пак да я налапа. Е, с този вирус няма да го споменаваме, ама не е хубаво така да се прави. Ама то така иначе това си е нейния нос. Там седи класеката? Да, ама знаеш, че има дупка на гърба. Абе? Я. Да, и те виждате. Абе? Какво искаш? Знаете ли по какво си приличат хладилника и хамстера? А, познай. Не искам да го чува. И двете не могат да пеят. Това той ли си го измисли? Да. Има толкова по-тъпи-тъпи смешки. Оправите! Внимайте се, който е. Какво е проблема на тоя? Как му се дърви? Ама като е с гръб. Той винаги така прави. Това му е реакцията на всичко на работа. Донзи, де танцуваше така. Боби Михайлов. Да. Ние не седяхме ли? Седяхме, брат, но точно днеска си бях резервирал. Е, тая масичка. А, мърчета, вие май от толкова четене нещо не довиждате, а? А, мога да четат между редовете, май. Тихо ме се отак. Само чакаш да дойде. Много готино. А тия двамата не се ли научиха от предния ден, че като се закачат с Сашко, Алекс? Се напишкват. Ей, чупката! Абе, много ще зле! Така ли трябва да се държите с едно момиче? Ела с мен. Ела с мен. Айде, пак ще се изнасилват. Марика! Айде, чупката, бе! Марша, бе, надко! Изчезвай! Тия пък, кой ме винов на масата? Как бил към нея? Брат, със след, че обярва се като нея! Ей, мърдуванчета! Изчезвай! Трагично зле. Трагично е, мога да ги гледам. И какво няма да си говорят? Седнаха там, е така. Просто искат масата. Те по принцип не са такива. Но сигурно ти е много трудно. Ей, ами че си аутсайдер. Никой не те харесва. Ма какво ти е? Да, сега ще ти стане по-хубаво. Ама какво по-чиства? Може да нищо да не ставаш, ама поне никой не те харесва. По цял ден си сама с котките, нямаш приятели, никой симпатия не изпитва към тебе. Продължава да налива. Ето между другото, това е целта на гиринята й, да е гадна. Моля? Нямам нужда от твоето мнение, за да се чувствам по-добре. Това означава, аз се чувствам зле и без твоето мнение. Мокни. А тази доса там им викаше чао, чао, загубеняци, са какъв е филма на тая? Не мога да разбера защо така се депресира. Ей, направо ще ги разбия тея. А ти какво се занимаваш? Какво се занимава? Ти имаш супер сили и не ги използваш. Аз ако бях с твоите супер сили, ще да ги размажа. Айде отново тази приятелска завист. Собщо не знаеш за какво става. Какво не знаеш? Какво искаш като Мария да си умрем сами с котките ли? Ма тя не е умряла още, чакай. Марче, нямах това предвид. Я ли тука секси погледа ти? Да. Подейства ми. Марче, стига! От деца се знаем. Знаеш, че не го мисля. Е, какво, прости ли му? Добре, сега да тръгна. Добре си телефона в туалетната. И който каже кога си оставя телефона в туалетната, значи това не е реалити предаване, няма как да покажеш ми всички детайли. Ага. От преживяването в банята. Извинете. Е, там ли е телефона, тя не е влизала. Добре, да, айде, това не е реалити предаване, може да отишла да пишка. Може да отишла в която и да е кабинка. Да, но не, тя не е погледна в другите кабинки. А, значи тя не знае къде точно си го оставила. Просто го е фърлил е така и когато кабинка отида. Извинете, не можеш само да ми подадете телефона. А, тя го оставила на казанчето докато се бърше. Аз как го метнах. С екрана надолу, много е важно. Тя външно е, не дей, вътре ще бъде, yes, ела. Познавам ме с малки, стой, това не си ти! Нищо не оправя, както един цигански шат. Здрасти, какво правиш? Чета, не виждаш ли? Чете
са, я погледни там какво се случва. Виж готова са шортите. Не са ли всичките са шорти? Някой явно е с по-къси шорти. И момичетата намират това, че някой е с по-къси шорти от другите за секси. Човек, понякога си мисля, че си на другия бряг, честно. И проблем ли имаш? Какво правиш? Казвам съм ти не на публични места. Не, вие два натаме за мен си сега, ако обича. Тихо е. Се отак. О, са пепката, той си казва пепката. Така ли? Като го гледа това. Ах, къв гръб. Ама не може да спи така, той ще се удуши. Абе, на тоя мина почти половината от целия проект, на него се му е лошо. Ама се е нещо лошо. Му се вие свят, не му е добре. Не му е добре. Моли химикалка. Моли лист. А той какво носи в тази раница? Дали можеш да иде до туалетната? Пак ли бе? Тя има някакви проблеми. Сега ще си забрави телефон и после пак ще отиде. Тя просто много обича да ходи до туалетна, затова си оставя телефона там. Това ток ли му пуска тия нотификации? Да, кажете. Може до туалетната. Ти тука ръка ли вдигаш или правиш онова на нацистския поздрав? Не, не. Не, спокойно, Джейба. Никой не мисли ти. А не по-бързо, че сладко сме до туалетната. Мисля, че знам какво стана вчера. Това е първата част от проклятието. Бе, пак не занимава с нейните проблеми. Ама, какво ви интересува вас проклятия въркулации? Когато ми трябва да дадеш жертва до първото пълнолуние? Какво ще рече да дам жертва? Е, какво? Ето сега аз как си губа мозъчните клетки. Много готин. Кефи ме Радко, но не и шегите му. Знаеш кой най-много ме кефи, ония? Киро, добре ли си? И следващия момент, него го нямаше. Киро, брат. Не мога да му намеря пулса. Не, тя много го потърши този пулс. Не мога да му намеря пулса. Ми те са в училище, не са в медицински университет. Радко! Имам нещо ти казвам. Точно сега ли? Да, точно сега имаш един като мен. Какво? Мартин. Вчера точно когато получавах трансформацията, чух някакво свистене. Преди, че всички се въртат около него, отивам да се спредаря с Виктория. Не. Така ли става? Толкова бързо ли? Да не са на 7? Аз изявявам желание да се запозная с Виктория. Ах ти! Аз ще се спредя с Виктория, ти гледай се харесаш на Мартин. Добре, но чакай първо да звъна на 102 майса. А, най-накрая някой да се сети. Искай да те поканя, ако си свободна. Да? След 3 часа, пред нас. Ела да ме вземеш. Ма стига кашля бе, Мартине! Нямаме 2 метра в стоянието. Ставих се с торта! С 3 часа. Айде, гаджето я видя, че си говори с мен. Ааа, мислех, че е твойто. Не бе, защото нали преди малко каза, има още един като мен, Мартин. Аз го усетих. Сега има още един като мен, Мартин. Значи май все пак сте такива. Гледай третия епизод. Какво правиш тук? Еми, дойдох да се видя, но май няма и други планове. Много ме кефи как го избута, видя ли? Да. Сцелувка. Чакай са, тя е гадже на Мартин, обаче се зарибява с любовника му. Тоест с тебе. Те хората шипват Мартин и Радко. Защо? Не знам, много ги харесва. Е, поне да ви закарам. Не се притеснявай, ще се хвана такси. И много поздрави на Алекс. Мале! Гарикъв шок имаш очите. Не толкова силен, колкото звукови ефект. Ласа, що беше с рокля? Така да мърти. Това не е рокля, това е худи такова дълго. Облича се отгоре и стига додолу. Значи на Алекс или му е лошо и му се гади и му се вие свят, или му е добре обаче от някъде го дебне някой. Да, винаги е така гуркия. Почна си. Много ти хареса този ефект. Аз като го намерих и само го слагам. Тук ми хрумна един вик, който е много тъп вик. Обаче сега ще ни се стори смешен, защото сме в такива обстоятелства. Когато двама мъже се сбият, знаеш ли кой ще загуби? Кой? Този с роклята.
Още един изчезна за тази седмица. Те как ги обявяват на таблото, все едно нови отпаднал в Big Brother. Е, няма, не знаеш как някой изчезне и го търсят и те разлепят брошурки. Да, да, ама тук брошурката е някаква такава много маркетингово изпипана, дизайнерска. Ми честно ти кажа, ти някога ако изчезнеш, ще се постарая много за твоя плакат. Моят плакат може да се принтира на тениски и хората си купуват мърч. Предлагам ти да организираме едно от най-големите хелуински партита. Обаче, после да не кажеш, че искаш да си сменя в готините серии. Защо в сериала това момиче с рокля? Значи вече има там човек с рокля, няма нужда от втори, и освен това никой не я харесва там. Аз харесвам Ивка в реалния живот, но в сериала никой не харесва героинята й. Значи, това ти ли си? Защо излизаш се едно шкожа? Танцуваш на пиво. Стига бе, Радко, няма странна професия. Аз за разлика от тебе се придържам към плана. Ма тя няма нещо, кой знае колко различно. Знаеш как съм близва. Не, по принцип Мария не носи никакъв грим, а Сави ще сложила. Да, обаче това как се казваше това от около очите? Сенки. Сенки. Много са големи тия сенки. А облизването каква роля играе? Не знам, виж, разкопча си това предното. Оооо! Как си? Искам да те питам дали е какво ти искам да излезем на ресторант? Излезна ли страна съкът изрът като теб? Ау! Тихо бе се оттак. А, и между другото, не знам какво се случва в вашата групичка, но аз ще разбера. Аз изглеждам като клоун. Като клоун дир ли? Като клоун. Ааа. Алкоя, какво става? Ало, бебе. Потинал кото. Ще бъдат само ако знаеш, че съм ще какво стана. Просто реши да се прави на интересен и Алекс го приби. Тук на тази сцена аз съм оператор. Браво! Защото реално нашият режисьор-оператор Жеков трябваше ни още един човек за тази сцена и той запълни бройката. От зубарите? Я тихо е! Тихо! Колко мъжествен глас вади за мъж с рокля. Осветли на смс, Вики. Сега е! Много ме кефи неговата актьорска игра, защото гласа му е... Дори не е много яростен, просто е много силен, просто вика. Нещо в момента не ми се вписваш. Виктория! Вики! Ако стръгнеш сега, всичко между нас приключва. Нещо не му върви на Мартин. Тъмън да си кажеш на Алекс всичко му и никой не го дебне от храстите, защото там няма храсти и се почва. Всичко за едно истинско парти. Радко, не мога да се занимавам с твоите глупости в момента, предвид, че имаме толкова по-сериозна ситуация. А на Алекс му лошо. Какво е това, бе? Започва се, явява проклятието реално, че не съм убил човек. Е, ти що не си? Защото не съм убиец. Ти много обичаш да закъсняваш, между другото. За всякакви такива неща. Не съм убиец. Мария, писни ми с твоята обсесия. Само да ти кажа, че се притесняваш за човек, който изобщо не му пука за теб и не би ти обърнал внимание. Обаче игнорираш този, който му пука за теб. С една дума, Радко харесва Мария. Изненадан съм, това е плот твист. А Мария харесва Мартин и Алекс. Не, Мария харесва Алекс. Алекс кого харесва? Пак ли рана? Не, това е, нали от проклятието почва да ми тече черно. А какво е това черно? И черно по вените. И така, ако мине достатъчно време, това черно ще плъзне по цялото ти тяло и ще се превърнеш в него. Не, просто черното ще ме унищожи. Разбирам. Алекс. Той като я видя и на другата посока. И какво казваш, че я харесва? Да. Изчакай. Ела ми помогнеш да един тест. За тестовете по-добре викни Мария. За този тест Мария не ми трябва. Може да е тест за бременност. Ве ще видиш. Еба сълтаците. Средата на училището. Ма там не ги ли вижда, не ви ли вижда всеки смисъл? Сигурен ще чукаме да вижда. А защо трябваше да те удря? Какво и направи? По... агресивно. Агресивно романтично е. Все пак въркулаци се такова. Но беше много интересна тази сцена, като я снимахме, защото беше много смешно. Мария, чакай! Значи той се отказа от секс, за да отиде след Мария. Много неправдоподобно. Айде пак, тъкмо нещо хубаво щеше да го грее и Сашко. И изведнъж какво стана? И Саш стана още по-зле. Ало, отива в мазето. Е, това е много готино. Как го направихте така? В началото реших, че това са просто фотоклетки, където мине светло, после се загасва.
Но то не е така, вие нещо ръчно сте направили. Реално Радко седи на лампите и штрак. Аз викам тук нещо инженерно сте бъркали в кабелите да светка. Не, гледаш Йони Пепи отстрани. Штрак, трак, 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 трак. И не много хора ще го видят, затова ще го покажа. Виж тук в дясно се вижда как тя реално вече е минала от някъде. Choke me, daddy. Какво си алфа? На смисъл... Не музиката. Не си част от на Галин на лейбола. Това е невъзможно. Ти убиваш невинни хора. Не ги убивам. Принасям ги в жертва. Ми, това е същото. Не бе, мога да убиеш някой с причина. Еми да, ама това, че имаш причина, не означава, че не го убиваш. На какво? Това пълнолуни на 31-и е необикновено. Тогава е кървавата луна. Ти даде ли своята жертва? Не съм стигнал още до това домашко, съжалявам. Времето ти изтича. Аз не съм убиец. Марто, ще правим най-якото парти. Гледай какви проблеми има там всичките. Някакви за смърт, за живот. А той е някакъв парти. Човек! Обиждай ме колкото искаш, но Виктория каза, че Алекс, ако е там, и тя ще е да дойде. Така че не знам кой е разбрал и кой не. А ти що смиш, че знаеш нещо повече от мен? А някой шипва тия двамата сексуално, така ли? Да. Не и аз. Не си го представям. Виждал съм единия с Рокля, но не си го представям. Значи искам да ти кажа кои шипват. Значи шипват мене и Виктория, Виктория и Мария. А двамата са отаци? Не. А бе стига им кига. Виктория и Алекс се виждат, че ти излежда добре. Чакай, Виктория и Алекс. Да. Сигурен ли си? Бройни, идвам. Сигурен ли си? Ще бъде доста. Ама се отдалечи от микрофон, не кажа, ще бъде доста... Оставили сме го на въображение. Сега ще направи танца на Боби Михайлов. Оф, един наш колега беше казал, че в този сериал много се тича и нямало да издържи. То много се тича, ма забеляваш, че винаги когато някой тича в нощта се чува това... Какво щупи си врата ли? Ама кой беше това? Сега въвеждаме новите герои, Никол и Ния, които са овци на върклаци. Овци ли? Ловци. Произнаси ги по-хубаво ти. Ловци. Минус още един, а? Това беше лесна работа. А изнасилват ли ги след като ги хванат? Връзвай. И сега какво? Май да ходим на даскал. През нощта ли? Те на вечер. Образно казват. Две овци. Побе, добре ли си? Мария! Тича, Алекс, тича и са. Молодиш, чакай ме, не това, което изглеждаше. Следва плана, знаеш какво разкрив? Чакайте ме, не, чакайте ме. Чакай, чакай, на мен. Кареци се разбързал. Ще има супер яките хора, супер яката украса и за финал съм измислил ти да ме охапеш и аз да стана върколак. Ти пак започна с простотиите, обаче. Май не мога толкова зор да става върколак, просто иска някой друг може да го охапне. Ще го изби от главата. А, значи искаш всичко хубаво при тебе да идва, нали? Не, никой не иска такова нещо. Ама забрави кои си приятелите, откъде си тръгнал. И та Виктория, дето я налазваш. Локвай, какво искаш ти? Говорим. Какво направи горкото момиче, че така и пенетрейт на Ива? Ма ти имаш много по-голяма нужда от мен, отколкото аз от теб. Аз сам си напава тези сили. На никой не му пука. А защо носи това на врата си, царевичка ли продава на плажа? Не събира от чезлонгите. Вики! Прости. Трябва да сме заедно. Окей. Okay. Тогава ще се видим в парка, където започна всичко. И никой не го забеляза как се спъва. Ама кой ще му обръща внимание, гледай какво се случва? Но те наистина никой не го бръсне за слива, както се казва. Той си има някакви негови си планове, дет нямат нищо общо с на другите плановете. Ма тая отдясно наистина има такова седмове. Овца. Ловец. Да, да. А можеш ли да познаеш коя Сузи, коя Рени? Аз не ги познавам така или иначе. Здравей, случайно да знаеш къде е кабинета по биология? Че сме нови тук и сме малко неориентирани. Ами бе, не знам. Като влезете от тук, на втория етаж, по коридора в ляво и... Как гледат се едно, там всичко е стъклено и се вижда къде точно е. Първата врата в дясно. Много благодарим. Виж ли колко ще е яко да имаме близнаци? Ние с тебе ли? Да. Генетически невъзможно е. Не, аз и ти да имаме близнаци, деца. А аз да имах близнак или ти да имаш близнак? А случайно да знаеш нещо странно да се случва в това училище,
хора да изчезват, други да бъдат нападнати. Ами да, пише на едно огромно табло в началото на входната врата. Нямаме. Ама кой чете там? Не, какво да знам? Няма проблем, без това ние идваме от училище, в което се случват странни неща. Оф, много ме кефи. Виж тук, Рени, какво прави с косата на Ива. Да, бържа се в нея. Рени, бе, за кова се взе, бе? Без мен си нищо, бе. Остави, бе! Тук го раздрай него. Айде, а той допреди това не беше върколак. Мечка страх. Не, не, не. Хей, сори, че закъснях. Взех ни по нещичко. Полуизпит студен чай. Точно това искаше, Алекс. Е, какво? Сега ще му отбягваш ли? Как разбрава сирите си? Хари по същество. Какво искаш да знаеш? Кървата луна. Какво за нея? Всичко. Значи тук изобщо не ви харесвам разговора, защото ето тук се вижда как имате реплики и само ги изплювате от среща срещу други не, и той казва. Той е нарочен. Автора да наказва и по същество. Да, е, сега ще ти го презем. Какво искаш да знаеш? Кървата луна. Какво за нея? Всичко. Да, ма, заяждаш с някого. Няма да ти плюя продукцията. Само буквално седите тук, час и половина. Не бе, вече час и 43 минути. Единственият ти шанс за оцеляване. Кво ми даде? Не искаш да знаеш. Аспиринче. Кво правеше тя с тебе? Просто ми се мести погледа. Мислех, че тя се мести така върху тебе и си викам я! Сърце раздирателно. Да, точно тук иска да го кажа. Колко сърце раздирателно. О, Боже. Пижамката ѝ прилича на ловца. In the beginning it was like... Колко сърце раздирателно, направо ще се разплача. Ти като си късал с някоя приятелка, не ти ли е било тъжно? Не. Ти си като бегай. Не, не пипай повече. Yes, we are... Ивка е толкова малко, че телефона е по-голям от главата ѝ. Ало? Да. Оф, ама много обичам всички хора, де всичките ви приятели да участват вътре. Само ти липсваш. Сега що ми се подмазваш? Искаш още торта, нали? Или поне сок, че не искаш ли? Разбира се, някой тича в тъмното и... Буквално това го снимаме един месец, нали? Станахме толкова близки, че като свърши и 10 дена не се бяхме виждали и бяхме в абстиненция. Колко сърце раздирателно, направо ще се разплача. Пак лютеница си я огледаме. Това е изкуствена театрална кръв. 15 лева съм дал. Ми лютеницата е 4. В смисъл, преебал си се. Ама, ти даде първата си жертва. Не успях да те спра. Кой съм убил? Радко. Излезе Радка, малка пиратка. Няма да ни липсва. Бе, какво? Не бе в сериала, иначе Йоан Петър как няма да ни липсва? Бе, Радко е топ. Човек не може да се изкъпе на спокойствие. Бай, штука бе. Май, много се заговарят, а? Ама косата ти е суха. Ми да, мене както ми е по-дълга косата, аз си я мия всеки ден. Моята също, също е много дълга, ма... Мартин си е забравил едни дрехи в нас, така че... Ти просто искаше да си изкъпеш в неделя, а то със секс те занимава. За това ли ми казваш, че си страдал толкова време? И аз се тегни малко, бе, момиче. Направо не е завярване, подценяването е за хора без характер. Какво ме нахраниха? Алекс! Нещо специфично ли си търсите, че така ме огледахте? Какво означава това? Търсят си трета ловца. Ловкиня. О, забрави да ви ги представя. Това са Никол. Да, да, ние сме Никол и Ния. А нищо не изкоментирахме, виж Мария как се трансформира. Да, за една сцена. Не, аз по-скоро за аутфита на двете жени. Къде е Радко? Не съм го виждал днес. Как така? Сигурно е болен. Той винаги се обажда. Мисля, че ще кажа, той винаги е болен. Няма никакъв проблем в това. Чао, Алекс! Може би си намерих средата. Нещо не е наред. Нови ученици. Що ми има към банката? Любимия значи нещо не е наред. Да. Два дни преди кървата луна. И то близначки. Изпадаме в конспиративни теории, явно от 5G-то. Две близначки точно преди кървавата луна. Напишете, не искам Бил Гейтс да ми сваля снимките във Фейсбук. Не. Марк Зукърбърг. Марк Зукърбърг. Аз искам Марк Зукърбърг да ми гледа снимките, не искам Бил Гейтс да ми ги гледа. Е, това ще го монтирам и ще го изрежа от контекст. Трябва да направим ритуал. Чай малко, какъв ритуал? После ще ти обясня. Сега трябва да прикрием убийството. Ще
Малко трудно, когато Радко е поканил цялото училище на Хелоуин парти. Тогава нека ние да го организираме. Тогава ти се займи с украсата, аз ще поканя хората. А нямаше ли да прикриват убийство? Радко не си организира Хелоуин партито, хората ще се осъмнат къде? Мария, аз ще воя на Хелоуин партито. Извинявай, но вече си имам планове. Ма много е неуважително така да ги сочи. Това е моя план 1 и план 2. Гримът ти е доста реален. Може ли да ни кажеш кой ще го направи, за да може да се подготвим ние за хелмитското парти? На вас ни вътре! Ало, Маги. С Алекс правим мега бруталното хелмит парти, трябва да дойдеш. Хей, Крис, какво става? Е, добре да, аз не им разбирам логиката. Убили са Радко, обаче той е щял да организира Хелоуин парти, затова сега те ще го организират вместо него, за да не се усъмни никой, че Радко го няма. Ама няма Радко да го организира, те ще го организират. Ама не, Радко е поканил хората, нали? Е, да, от тогава защо тя сега го кани, ги кани пак? Еми, да им напомни. Не можеш ли да паднеш по гръб ти веднъж? Не! Идвам да поканя на едно Хелоуин парти. Гледаш ужасно. Благодаря. Ти си виновна. Не знам за какво говориш. Не знам какво ми стори, но боли. Вътре ще ме боли. Нямаш ли така чалга песен? Не знам, ама на нея и дремен шмайзера. Ще си платиш. Ето така става, като носиш рокли. Абе, тая Виктория, кога започна по-точно да се занимава с Алекс? Преди или след нападението? Смисъл? Преди или след като стана върколак? Така е много по-ясно, защото нападението никой не знае кога е. С идеята да се доберем до Мартин, не го ли видяхте днес? Той е истински убиец. Тотално стреляш в грешна посока. А ние разбираме от стрелба. И все пак по вас много са стреляли. Ти според мене си искал да кажеш, че те са ловци като ловци на върколаци, а не че са овци. Ама аз точно това казах. Ловци. Няма такова нещо. Л-О-В-Ц-И. Да не си помислите, че на Алекс ще му е окей. Той дори когато не изпитва някакви душевни болки или не го гони някой, той винаги гледа безнадежно. Три епизода само лоши неща му се случват. Той очаква всеки момент. Сега се притеснява, че отива при Виктор и тя ще иска пак да правят секс. Та врата пак я затвори Йони Пепи. Той помага за всички ефекти. Маркс Шампахара Сампачна. А, секс ритуали. Пасрава. Сигроба чакалеме с хорумбаха джомби джомби джомби. Ама чакай, това е истински тъмнокош. Това е шонката. Шон Конъри. Не ми се вярва. Той почина миналата седмица. Сигроба чакалеме с хорумбаха джомби джомби джомби. Първо, репликите му. Как са били записани сценария? Нищо казах му да си ги измисли. Самба, цакам врата, паша. Това е много страшно и тя наистина си обърна очите. И аз го гледах на живо и пак се бях притеснил. Този скриншот, ако го види някой без да му е пуска на филма. Алекс! Алекс! Върни се! Алекс, като не мога повече. Всичките ти фетиши до сега ги издържах, ама това вече не мога. Защо на ухо? Той да не е глух. О, секси е. По време на пълнолуние, границите на двата свята се събират. И тогава му е много по-лесно да премине. Мария гледа като... Кървавата луна се случва веднъж на 1000 години. И това не е случайно. В такива филми винаги ставаме свидетели на нещо, което се случва веднъж на много-много години. Ама да, е какво да почнеш сериала 3 години по-рано, като е някаква обикновена луна? Това е естественият цикъл на Земята. Чули какво каза тя? Естественият цикъл на Земята. Че кървавата луна е естественият цикъл на Земята. Ти нарочно ли го написа това в сценария? Че кървавата луна е цикъл. Да, смисъл, това е цикъл на Земята. Когато Земята има цикъл, това е кървавата луна. Земя, женски род. И се казва кървава луна, защото тогава се дава жертва в приношение. Перверзник, разбрали откъде идва името? Че то само тогава ли се дава жертва в приношение? Представям си преди 1000 години как е имало само едно жертва в приношение и то точно на кървава луна. Е, да, така е ритуала. Бе то тогава всяка седмица имало жертва в приношение. Даваме жертва в приношение, за да не загубим силите си и да не бъдем убити. Само не разбирам за какво е този ритуал. Може да се каже, че ако овците ни виждат като точки в системата... Поте овци! Къде си се чува и видял върколак да се притеснява от овца? Това ни кара да изчезнем от радара. Ма разбра ли сега за какво е ритуала, че после ще ме питаш? Той така каза. Колкото той е разбрал, толкова и аз. Ако овците ги виждат, нали, все едно на картата къде са върколаците, този ритуал им помага да изчезнат от радарите. А те върколаците имат вградени GPS и в себе си. 5G-то. Ало,
Толкова драматизъм за едно ау. Ау ли каза? Аз мисля, че каза ау. Опитва се да направи нова ау, ама не му се е получил. Ау. Вечер ще се върна на Хелън партито. Отпусни се. Спри! Ми не, и аз съм чувал, че когато си го отпуснеш, не боли толкова много. Малек шамбака си... Ау, дърпа те за косата. Шамбака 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 шамбака. А свещичките за кво са? Нали няма да те полива с восък и извратеняци такива? Свещичките, знаеш колко беше крипи, това го снимахме в едно мазе, дето беше... Да бе, наистина ли? И като наредихме тия свещи в кръгче, изглеждаше се едно верно, викаме някакви демони. Представям си как някой нормален дядо в панелката слиза додолу да вземе един компот за внуците, да, да. И попада на това. Виж колко безизразно. Но защо така ти се кара човека? Готова ли отровата? Да видя парите. Това е най-важното. Не реагирахме ли с тебе на... Ти за парите го правиш? Да. Няма ли да ги преброи това дилдо ли е, дето и даде? Да. И си сигурен, че една капка от това... Ще го направи хлъзга. Мисля, че е готов. Е, Дени! Защо така? Той ще е изцяло по твой контрол. Ще виждаш и ще чувстваш всичко, което чувства и той. Къв е тоя? Не, тихо бе се оттак. Несретник века входи, наркоман! Ау. Ау! Ау! Идвам те взема. Радко, къде си? А тя още ли не е разбрала, че Радко е ритнал кампана? Не, сега ще разбере. Марто! Мартине! Мартине! Забелязвам, че в този сериал викането и това спри, спри, Мартине, спри, не играе никаква роля. Не, просто те винаги си продължават. Виждал ли си, Радко? Всички казват, че ти последно си говорил с него. Мислях, че пише Азис, защото видях главно Ай някакво кратко има то Алекс. Алекс? Алекс, какво става? Не исках така да се случва. Принудиха ме. В едно мазе, не закаркай. Убих Радко. То не сложи камбаната тука. Не я намерих. Как така си убил? Радко! Внимавай да не си ти следващата. Все пак току-що се е случило нещо съдбоносно с теб. Да. И една част от тялото ти. Чакай, за какво се съгласих току-що? Знам. Тя няма какво да му каже, просто си го размята. То в такъв момент какво ще кажеш? Преследвал ни с Виктория, когато бяхме в парка. После се събудих облан в кръв. Радко го няма. Опита се да го пусна, има нещо го пропусна и... Пак ли бе? Пак съм вързан. Само те насилват тука. Защо не ми казахте? Защото ако ти бяхме казали, планът нямаше да се осъществи. Искам обяснение, как така нямаше да се осъществи? Еми, че тя, въпреки че такова, стой, не се смей. Фана няма да се осъществи, защото ако са казали на Мария, тя ще да ме предупреди въпреки всичко. Съжалих, че питах. Просто знам, че ще получи обяснение, но няма да съм доволен от него. Ай, нали го видя? Убиец. Тихо, мовца. Не убиец. По-добре да го отстраним сега и един проблем по-малко да имаме. Мария? Твоя честа. Ако искаш да си една от нас, трябва да си го заслужиш. Уби приятелства ни овца. Новата промоция. А чакайте, поляха около него бяло вино. Не бе спирт. Ма беше стъклена бутилка. Съжалявам, тук вече няма какво да кажа. А чакай, моде е ром. Рома гори. В смисъл, стандартния алкохол е 40 градуса. Това е домашен. Абе, съжалявам, ама поляхте го с бяло вино. Аз мислях, че ще го вкусявате. И айде по-бърче, никого не чака вече. Това е за Радко. Взели сута? Чудесно. Когато всички дойдат на партито, искам да залостиш вратите. Вие в кой век го снимате това? Ще помоля теб да залостиш вратите. Никой да не влиза и никой да не излиза. И за финал... Ще затвориш кръга от сол, за да започнем жертвоприношението. Сега единственият, който ни трябва е... Алекс? Малко гледаше като превозал тук Радко. Повече ме кефеше преди с очилата. Понеже там с ритуала той каза, сега ще чувстваш и ще усещаш всичко каквото чувства и той. И тя затова получава сигнал. Тя просто искала двоен оргазъм. Това ми влизаше в плана. Май гаджето ти дойде. Може да е някой крадец. Добре, в крайна сметка ти минаваш през централ, ние минаваме през десния вход. Ако се качи такъв градски транспорт, ще го зрита веднага. Аз ще загаси осветлението,
Мими ще извади сребърния нож и ще я довърши. А аз ще ти помогна после да изкараме от задния вход. Знаех си, че ще спреш точно тук. И как ви хрумват такива реплики на вас? Даже едната ловца се засмя. А ако някой ни види, ще се отървем и от него. Рискът на професията. Каква професия бе? Завършили тук 8-ми клас и познали да се филмират. Алекс! Алекс! Алекс, погледни ме! Ма това беше целувка, не дишане уста в уста. Който квото може? Значи отиваме вече към по-нормалните оправдания. Хайде да отиваме на партито. Защо ще ходят сега на партито? Нека да покажем кои са истинските алфи. Ами гледай мъци, ще разбереш. Взели са две бутилки бяло вино, с едното да подпалят върху латката, като го пият. Как да тичаш на центъра на вниманието? Това такъв наркоман и несредник, как няма да е център на вниманието? Пумо! Еляса да не би да умрял на това кресло. Преди малко ти беше толкова зле, не можеш да гледаш, сега се раздаваш. Ми няма да им дам... Няма да им дам на тия хейтери там да се кефат сам. Ох, имаше само един коментар. Аз бях написал... Добре си те кока. Не, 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 не. Аз викам, кой ви беше любимия момент? Някой беше написал, любимият ми момент е когато Радко изпускаше супер якото парти, за да сипва сол пред блока. Питаш Мария, не е супер якото парти, в никакъв случай. Бе, това е Дени, запознайте се. Здрасти, приятно ми е. Не, не, ама е, тя е реална. Плати ми 200 лева да се появи. Това не влизаше в оговорката, второто влиза, не са ще иска още 100. Кой го каза? Ти ми напомняш на режисьора на филма Бягай Матей, който също е в главната роля на неговия филм и така е направил, че да се натиска за всички тематски във филма. Някой е убил Калуян! А, коя беше тая? Как ми развалиха се в тето. Радко, ти си жив. Да и той това щеше да каже, какво го прекъсваш? Ало! Да, жив съм. И виж какво си имам. Дебо смучката. Ай! Кръгът вече е затворен. И всички тук ще бъдете пренесени в жертва. Знаеш ли колко сила ще получа, ако убия още един алфа? Ама тогава с кого ще го правиш? Мария, сега! А между другото тук наистина се мятахме така. Целият ми крак беше тук син. Ако беше и шмъркала по-лесно. Това бяло вино играе централна роля в този епизод. Колкото и да бягаш, луната изгря, а ти все още не си убил човек. Времето ти изтича! Това е новата Мария на епизода, само ходи сред главните герои и казва, че има проблем, има проблем, проблем има! Съвсем забравих за Мартин. Да, ма виж, не е върхолак. Значи какъв е той? Не, ще видиш сезон 2. Застанал така, тя не може да оцели в сърцето, може в рамото. Ти или беше... главата. О, да. Монтаж и режисура Денислав Димчев, човека, дето се натискаше с всички момичета. Много готин сериал. Благодаря. Много ми хареса, готин е. И чест прави на ответната страна, че идва лично. А много готина реакция. Така ли? Да. Но сериалчето е много добро, още повече, че това е любителски монтаж. Да. Любителска режисура, ти не си нито режисьор, нито монтажист, нито каквото и да било друго. Ние сме си ютубъри. Да. За нивото, на което си в създаването на кино, си се справил перфектно. Много благодаря на всички, които участваха, както и на всички, които го гледаха. Беше много готино и за първ път имаше истинска гощавка. Да, в епизода. Че кафе от неделя, това до сега не се беше случило. Надявам се и за бъдеще да се случва. Искам следващия път Криско и Галена да го донесат. А, да го донесат, добре. Линкове за Сладкарница неделя може да намерите долу в описанието, а на екраните пред вас може да се абонирате за канала на Дени, където може да намерите и 4-те епизода на Кървава луна. Що го правиш това непрекъснато? Това ти е... Запазен знак. Също може да намерите мъци мърч на екраните пред вас, предишният клип, който би трябвало да е епизод
100. Не забравяйте да се абонирате за The Boxing Antelope и за канала на Мъци, да ни последвате и в Instagram на Денислава Димчев и на Мъци, на Мартин Мъпа Светослав. Да, виж как знаеш. Да, на Мъпа Светослав. Долу в коментарите напишете дали искате да видите Мъци в сезон 2 и каква точно да му, и каква точно да му е ролята. Дали да е чистач или учител. Лопатарият. Или лопатарият. Еми, добре, ще видим за следващия път. И пау! Чао!